Здравейте на всички! Попаднахме в много интересен проблем. Дойдохме, имаше ток, преспахме на сутринта, направихме си 2 кафета и всичко свърши. Инвертора показваше, че не зарежда. Не инвертора, извинявам се, контролера. Показваше, че не зарежда ватове. Обаче имаше 22 волта, които му идваха от панелите. Но без да зарежда ватове. Съответно, какво направих? Проверих този бушон. Това е бушон, много зле бушон. Не знам дали са виждат, дават ги специални, много хубави, waterproof бушони. Но за нищо не стават, не си купувайте такива бушони. Тук всички връзки ги прегледах. Всички връзки долу на инвертора. Проверих батериите. Всички връзки на батериите. Ето батериите са тук отзад. Ето да ви паса, че ето тук има един бушон, който е на абсолютно същата марка. Какъвто е другия. И този бушон той даже не се е развалил, а ми прави късо. Трябваше да сме на него, за да почне инвертора контролера да зарежда и да показва, че има нещо в тези батерии. Ето и сега зарежда, въпреки че буса е на слънце, зарежда само с 30 вата по някаква причина, но ще си направим кафе.